Здравейте, вие сте с Hot News. Американската певица и актриса Майли Сайръс се здоби с нова татуировка, с която иска да демонстрира подкрепата си към гей браковете. В петък 18-годишната знаменитост публикува на официалната си страница в Twitter своя снимка, на която показва новия си татус на безименния пръст. Кристина Агилера и Селена Гомес получиха най-много номинации по 3 за наградите Алма, които се присъждат за постиженията на творците с латиноамерикански произход в областта на музиката, телевизията и киното. Агилера и Гомес са номинирани в категориите най-добра певица и любима филмова актриса в комедия или мюзикъл, Агилера за бурлеска, а Гомес в Монте-Карло. Агилера освен това е с номинация за награда за личност в телевизионното реалити шоу за гласът, докато Гомес е сред претендентите за наградата за любими телевизионна актриса в комедия за магьосниците от Уеверли Плейс. Довиждане от мен!